Полетът се извършва по изгрев. Тази долина Кападокия е много специална за полета с балони, защото по целия свят, ако се возите на балон, се вози само нагоре, надолу и в кръг. И балонът не може да се придвижи, няма вятър. А тук е уникално, защото заради близостта на планината се образува инверсия на въздуха. И само по изгрев слънце. Течение има специално течение по цялата долина, която позволява на балона да се движи хоризонтално. И всъщност, доколкото разбрах, това никъде другаде по света не може да се случи. Скалите са уникални. Туфа и пемза и базалт. Розовата долина имат леко розов цвят.